Ами, Оля не го е виждала, нали? Не е едва месец и половина. И сега забравям да го снимам, да й го покажа. Повечко. Да. Преди операцията май беше. Да. Сега ще го издърпам да измия маркуча и тук да дойде нещо и съм готов. Я се присъедини малко. Французите, знаеш кому му казах на това? Одиови. Живот, на живота. Да, на живота. Да. Има нещо истина в тази работа. Да. Но гледай сега, моята препоръка е на тая половинка 250 до 300 грама. 250 Аз се правя едно към едно. Направо едно към едно. Пада много. Пада. Пада на... Моля ти се. Ще пада на 45 градуса. 36. Ако искаш 50 градуса, 54 градуса, Да. с 250 грама вода.